Димитър Димов. Тютюн. Радиодраматизация по едноименния роман. Господин генералният директор на Никотиана слезе от колата си и по ниските широки стълби се отправи към входа на зданието, в което се помещаваше търговската централа на фирмата. Той изглеждаше спокоен, млад и красив. Всъщност никой не можеше да каже, че господин генералният директор не разбираше от работата си. Бяха изминали 2 години от назначаването му за втори експерт на фирмата, почти 1 година от женитбата му с Мария и едва 8 месеца от смъртта на стария Спиридонов, чието място зае веднага. Всички очакваха катастрофа и ликвидация на фирмата, но стана тъкмо обратното. Никотиана погълна акционерните дружества Струма и Бяломоре, оплете в златната мрежа на дивидентите си още няколко министри и почна да измества малките фирми от режиите. Господин Барутчиев младия ви чака в салон. Нека влезе. Добър ден. Аз идвам отново при вас, господин Морев. Делото е насрочено към края на месец. Да. Сигара? Благодаря, не пуша преди обяд. Боя се, че трудно ще взема решение да дам показанията, които желаете. От вашата преценка зависи изхода на делото. Разбирам. Аз трябва да мисля и за собствените си интереси. С какво се накърняват вашите интереси, ако кажете истината? Ако я кажа, ще се скарам с банката на вашия брат, а това е против интересите на Никотиана. Господин Морев, кой морал, кой човешки закон позволява на една банка да прекрати кредита ми в средата на покупките, след като съм раздал 9 милиона капа? Моят брат е туберкулозен ипохондрик, един завислив човек, една зла мумия, чудовище. Моето издигане го дразнеше, моите печалби го вбесяваха. Усещах как ме дебне подло. Да, вероломно и нанесе удара изведнъж. Имотите, къщата, мебелите ми, всичко е описано. За да ви помогна, вие искате да изложа интересите на Никотиана. Добре, питам се срещу какво. Слушайте, момко, виждам, че старият Пиер е оставил достоен заместник. Чудесно. Точно тъй бих действал и аз. Да поговорим откровенно. Значи, питате срещу какво? Срещу това, че утре единствен купувач на нашите тютюни ще остане Райх. И аз ще посочвам на немския папиросен концерн, между кои фирми да разпределя доставките си. Днес не е утре. Повече ме интересува какво можете да направите за Никотиана днес. Съмнявате ли се в моите връзки с немците? Никак. Но те са чисто платонически. Разсъждавате повърхностно, драги. Моралният фактор е важен за германците. Може би утре да, но днес не. За да проникнат политически у нас, те трябва да действат първо с материалния. Бих искал Никотиана да получава голямата част от контингентите на немския папиросен концерн. Можете да използвате и дворцовата линия. Никога. Защо? Защото аз чакам това за себе си от 2 години. Слушайте, момко, вие ставате дързък. Обиждате всички и се надценявате. Не се ли боите? Всички знаят, че имате брат комунист. Ета? Мислете и за моите ногти. Делото ще ги изреже. Ако не го спечелите, вие сте загубен. Мислите ли, че немските ви приятели не го следят? Мислите ли, че ще ви отпуснат кредити за 10 милиона килограма тютюн, ако се докаже, че парите, които ви отпускала банката на брат ви, са били употребени да си построите най-разкошната къща в София и да купите апартамент на любовницата? Това е подлост.
Чувам го за първи път. Разисква се между съдиите и в обществото. Ще заведа дело срещу вас. Отлично, мога да посоча от кого го знаем. Посочете веднага. Не сега, в съда. Вие сте нечестен, подъл човек. Вие сте интригант, вие сте разрушителен, антисоциален тип. И така. Аз поемам доставката за немския папиросен концерн и в края на годината изсипвам 10% от печалбата в ръката ви, без да сте мръднали пръста си. 10% е малко. Никак не е малко. Аз мисля, че ще е правилно поне да делим. Изключено. Тогава 40%. Друго не искам. Не мога да приема. И аз не мога. Приемате ли предложението ми? Приема. Един слуга отвори бързо вратата на главния вход и Борис влезе в предверието. Госпожица Зара е тук. Къде? В малкото салонче. Добре. Така. Твоята госпожа може да се държи по-учтиво. Не съм шивачката да ме водят тук. Какво значи това? Нищо. Какво ново? Нищо особено. А какъв е той крашиваник? Крашиваник ли? Не знаю. Занимава ли се с тютюн? Не знаю, но мога да науча. А твоите работи как отиват? Научи ли нещо ново? Не. А с Бъркчиев докъде стигна? Позволи ми да оправя връзката ти. Кучка! За крашиваник ли разузнаваш? Нищо не разбирам. Какво е тази глупост? Иди да му кажеш, че уличниците не вършат работа в търговията. Борис... Махай се веднага от тук. Това са клюки. Виждала съм го само два пъти у Вагнер. Спомняш ли си го? Представителят на Емилинови бои. Махай се веднага от тук. И слушай ме. Той наистина се опита да изкопче нещо от мене, но не може, честна дума. Напусни веднага къщата ми. И още утре да освободиш апартамента, в който живееш. Чуваш? Апартамента? Апартаментът е мой. Не, не е твой. Какво говориш? Татко Пиер ми го подари. Не, не ти го е подарил. Борис, какво искаш да кажеш? Ако не излезеш доброволно, ще те изхвърлим с полицията. Кой? Ти и Мария ли? Акционерите на Никотиана. Но аз ще докажа, че апартаментът е мой. Ще видиш. Нямаш крепостен акт. Ще го извадя. Той е изваден. И е у мен. Вие с Мария сте чудовища. Има съд. Съд ли? Нема ще почнеш да доказваш по съдебен ред, че си била любовница на татко Пиер. Какво ще спечелиш? Защо е всичко това? Защото си мръсен червей. Защото си неблагодарна и подла като всяка уличница. Борис! Чакай. Остави ме да говоря. Аз мога да обърна всичко в твоя полза. Мога да кажа неща, с които да провалиш напълно крашиваник. И мислиш, че ще ти повярвам? Моля те, слушай ме до край. Фонгайери правиш се отдавна тук. Живеят в една вила в Бояна и разучават сведенията за нашето стопанство. Крашиваник е решил да устрои на Прайбиш шантаж. Какъв шантаж? С жени. Той ще го фотографира, когато голяе с жени, и ще изпрати снимките в Берлин. Най-малкото ще го заплаши с това. Кои ще бъдат тия жени? Едната съм аз. Разбираш, нали? Така. Thank you.
Когато Лила влезе в кабинета на директора, лъхна познатото благоухание на парфюм и дим от пури. Директорът се беше излегнал лениво в креслото си. Инспекторът в прилична поза седеше на канапето до масичката за пушене. Е? Викали сте ме. Приличаш на ангорска котка. Това ли искахте да ми кажете? Не, разбира се. Викате инспекторът. Какъв е той шум, бе, Лила? Защо викат така работниците? Вълнуват се от идването ви. Седни да поприказваме приятелски. Пушиш ли? Не. Учиш ли? Учиш ли за частната матура? Уча. А така. Ако вземете властта, ще станеш министър. А какво става с новия курс? Какъв нов курс, господин инспекторе? Курсът на Коминтерна, бе. Не се прави на ударена. Аз изучих основно марксизма. Като държавен служител, аз читам тази идеология за вредна и се боря с нея. Но между двете фракции в комунистическата партия предпочитам да имам работа с така наречените левосектанти. Честна дума, в тях има нещо открито, праволинейно и не тъй разрушително. Преди всичко, познаваш ги веднага. А другите са мръсници. От широки платформи, съюзници и не знам още какво остават дори в червата си комунисти. Когато го пипнеш, ни лук ял, ни лук мирисал. Пуснеш ли го, продължава още по-майсторски дейността си. Тие типове са неприятни и за вас, нали? Господин инспекторе, аз продължавам да се учудвам. Всичко, което ми говорите, е съвсем неизвестно. Да. Но тогава ще си поговорим при други обстоятелства. Но аз знае, че си привърженица на стария курс и следователно мога да бъда по-снисходителен. Разбира се, ако ни помогнеш да разнищим до край историята. Някои от вас признават, че са комунисти, но се заинатяват. И тогава лошо. Чуваш ли? Лошо. Я остави момичето на мира. Как така? Ей така. Няма да закачаш повече това момиче. Аз го вземам под своя покровител. Се шегуваш ли? Не се шегувам. Ще го направиш заради приятелството ни. На началството? Началството няма да узнае нищо, ако потулиш работата. Хайде, точка по въпроса. Ще се опитам да направя нещо. Но само при едно условие. Ако Лила не се заинати и ми поразправя малко за тукашните хора. Добре ли, добре. Лесна работа. Чуваш ли, няма да се заинатяваш. Кажи му там нещичко, да ти е мир на главата. Нали знаеш, полиция. А сега хайде в залата. И отутре ще постъпиш машинописка в канцеларията, за да няма повече подозрения. Мръсници, аз съм от тия, които се заинатяват. Можете да ме направите на парчета, но вашия шантаж няма да успее. Какъв шантаж? Той е, дето ме устроиваш, за да стана любовница на директора. Стените ще затреперят, ако ме арестуваш и обвиниш. Още днес ще разправя тази мръсна история на баща си и на роднините. Още утре целият град ще научи. Ако излезеш от тук. Подлец. Смеш ли да ми направиш нещо без съд и доказателства? Ирина чете през целия следобед вкъщи, а надвечер отиде в библиотеката на медицинския факултет да прегледа един многотомен немски учебник по хирургия. Когато излезе оттам, бе станало време за вечеря. По улиците се стелеше здрачът на дъждовната вечер. Ирина се отправи към ресторанта, но когато пресичаше Московска, попадна в фаровете на една кола, която идеше от площад Александър. Колата спре изведнъж, с бърз удар на спирачките. Борис! Ела да вечеряме някъде. Къде? Все едно, може и вкъщи. Ти не си на себе си. А Мария? Мария вече не съществува. Качи се в колата. Трябваше поне да ме предупредиш. Жестоко е да действаш така.
Трябваше да имам време да помисля. Аз те видях случай. Няма значение. Ужасно е да постъпваш така. Добре. Да се махна. Моля те. Няма да те оставя. Качи се в колата. Ще го направя, не бързай. Остави ми да дойде на себе си. Боиш се да не те видят ли? Не. Това е без значение. Къде отивам? В Юнион. Бих предпочел ресторанта, в който се храня всяка вечер. На крак ли цар освободител? Добре. Защо ме гледаш така? Защото играеш десетки хора и мислиш, че можеш да надхитриш себе си. Ти не съзнаваш какво става тази вечер с нас. Ти не виждаш, че се връщаш към мене, защото не можеш да вървиш по пътя си сам. Не. Не любовта, а чувството на самотност и страх те тика отново към мене. И може би си уверен, че аз нямам сила да се противя. Не. Не съм уверен. Пак ставаш комедиант. А ти почваш да оскърбяваш себе си. Нямам никакво намерение да те правя любовница. Лъжиш. В този момент съзнаваш като мене, че можем да бъдем само любовници. Как отиват работите ти? Много добре. Почваш с германците? Да. В голям мащаб. И ще печелиш много? Да. Повече от преди. А какво ще правиш с толкова пари? Ще превърна Никотиана в концерн. Възнамерявам да открия филиали в чужбина. Но ти имаш съвсем погрешна представа за парите. Парите са нищо. При парите остават само глупците. Много по-важни са властта, могъществото, което създават. Впрочем, ти ще оцениш това по-нататък. Какво отношение имам с парите ти? Не бързай. Не ме карай да говоря неща, които не съм обмислил добре. Къде мислиш да ме водиш сега? Вкъщи. О, той значи. Може би ще ти хрумне да ме представиш и на Мария? Мисля да направя тъкмо това. Разбереш всичко веднага. Нищо не разбирам. Какво значи това? Влез и ще видиш. Става смешно. Моля те. Добър вечер, господин Морев. Кажи на шофьора да не прибира колата. Как е госпожата? Допреди малко свирише на пиано, сега прилиства ноти. Днес е особено зле. Доведи я за малко. Тя сигурно е обърнала стаята си наопак и това е неприятно за гледане. Ела да пием нещо. Аз не мога да пия повече. Искам да глътна няколко чашки. Тази вечер съм особено напрегнат. Ти не трябва да свикваш това. Да, не трябва. Впрочем, аз пия рядко.
Защо я пускаш да слиза долу необлечена? Защото щеше да получи припадък. Тя мисли, че госпожицата е дошла да слуша концерта й. Виждаш ли? Мария, познаваш ли госпожицата? Познавам всички арменци в Пера. Седнете, ще ви свиря концерта. Какъв концерт? Концентриран концерт за арменци. Спомните ли си къде сме се виждали? Да, спомням си. Вие сте сестрата на Елис Баклаян, моя съученичка от колежа в Цариград. Вие живеехте в Пера. Вие имахте много пера. Да седнем. Отдавна ли е така? От няколко месеца. Лекувате ли? С какво? Салварсана не даде никакви резултати. Сега докторите опитват нови лекарства, които мобилизират белите кръвни тълца. Има ли надежда? Не. Никаква. Ако пляска, инак ще се развика. Се събуди рано през този ден, но не бодра и уверена в себе си, а с грозното усещане, че години наред бе вършила непоправими грешки. Чувството за тежка виновност пред работниците връщаше неспирно мисълта и назад. Обратът в партийната криза започна миналата година след речта, която Димитров произнесе в Москва на годишнината от смъртта на Благоев. Тази реч бе съкрушителна по своята убедителност, по дълбокия и ясен анализ. Тя ликвидираше напълно левосектантската идеология. Лила погледна бутилника. Наближаваше 6:30. Тя отхвърли завивките. Къде? Да не ти е щукнало да ходиш в склада. А какво, да се свивам тука ли? Да стана за смях на всички? Никой няма да ти се смее. Другарите знаят, че не са устрахливите. Аз и майка ти ще отидем. Това стига. А безпартийните? Кара ни да се хвърлим в огъня, ще рекат, а после бяга и се кри. Да рекат каквото си искат. Когато има бой по улиците, на полицията е много сгодно да причука набелязаните. Не се знае кой пие и кой плаща. Въпреки това ще отида. Няма да ходиш никъде. И си да си приказала. Какво е това, да се тупаме само в гърдите ли? Видяхте ли докъде я докарахте с тая тактика? Пилци! Още жълтото им стои по човките, ще продават ум на тия, дето косите им са побелели усташките. Дай да ти поливам. Татко, не си прав. Какво ще помислят другарите? Другарите знаят кои сме. Миналата седмица Блажен ми рече да пазим живота ти като очите си. Направиха порази и казва, но тя е ценна за партията. Кой? Блажен ли рече това? Блажен ми... Ти го изключи от партията, хубусница не една. Ще стане от тебе човек, но трябва първо умът ти да дойде в главата. Айде, плискай се, после ще поливаш и ти. Thank you.
Ирина се върна от погребението на баща си заедно с майка си и роднините от село. В стаечката й нямаше промяна. В същото просто желязно легло, върху което бе мечтала толкова часове през юношеските си години, в същата дървена етажерка с книги, в същата маса с покривка от домашно платно и стакан от майка й. Някой почука. Ирина бързо избърса сълзите си и отвори вратата. Беше Динко. Дойдох да се сбогувам. Отивам си на село. Няма ли да останеш да молитва? Не, отивам си сега. Всъщност, дойдох да те помоля за една услуга. Каква услуга? Влез и затвори вратата след себе си. Моля те за една човешка постъпка. Но преди всичко дай честна дума, че няма да кажеш за искането ми никому. Обещаваш ли? Да, обещавам. Касае се за спасяването на един живот. У дома на село лежи едно момиче с счупена ръка. Положението му е много тежко. Има висока температура, бълнува. Ръката му е отекла и посиняла. Защо не се обърнеш към участъковия лекар? Защото той е фашист. А момичето е преследвано от полицията. Ще я изведе веднага. А, такава ли е работата? Значи и на село вършите бъркоти. Какво е това, момиче? Партийна другарка. Да не е Лила? Да. Значи искаш да спасявам враговете, които убиха баща ми. Така ли? Не е така. Но в момента няма да споря върху това. От тебе се иска да дадеш помощ на ранен човек. Ще я дадеш ли? Длъжна съм да го направя. Но ще бъде върховен цинизъм, ако после издадеш. За тебе аз съм морално чудовище, нали? Не. Обръщам се към тебе, защото не си. Благодаря. Ще се опитам да направя каквото мога. Утре сутринта ще дойда с двуколката да те взема. Ирина хвърли бърз поглед към одара и постави на масата пакета с лекарства и материали за гипсова превръзка. Лила, завита в черга, бавно извърна главата си към стената. Не е важно какво се е случило. Няма никакво значение дали съм аз или някой друг. Не мисли за нищо сега. Ще ми издадеш ли? Издадох ли те, когато отказах да вляза в Марк Ленинските кръжалци? Случиха се страшни неща. Аз също преживях страшни неща. И затова дойдох да ти помогна сега. Аз убих. Убих човек. Един бедняк като мен, който се беше продал на господарите и искаше да ме арестува. Мълчи. Забрави го сега. Не искам да мислиш, че помагаш на виновна и разкаяна грешница. Аз съм вече нелегална. Може би ще убивам още, когато трябва да запазя живота си или това, за което се боря. Какво? Виждам ти се страшна. Не желая да ми помогнеш, ако не виждаш истината, че капиталистите убиват, за да увеличават печалбите си. А ние, за да освободим живота. Опитай се да разбереш комунистите, Ирина. За работниците това е много лесно, но за тебе е трудно. Ние искаме да премахнем експлоатацията в името на човека и на достоинството му. Но започват веднага да ни убиват. И тогава почваме да убиваме и ние. Настъпва безмилостна борба.
Раздвижват се безбройните вериги от причини и следствия. Ти приличаш на малка остра кама, която кара хората да настръхват. И това те плаши. А капиталистите какво са? Безобидни агънца ли? Наистина ли не виждаш нищо човешко в мен, Ирина? В тебе има нещо правдиво и смело. Винаги съм се възхищавала от тебе, усещал гоща в гимназията. Но не мога да се съглася с всичко, което ми каза. И това е напълно естествено. Нищо ми пречи. Може би това, което аз обичам, а ти презираш. Спокойствието, хубавите книги, например. Аз също обичам хубавите книги. И не си въобразявай, че не бих желала да имам ръце като твоите. Или костюма и обувките ти. Разликата между нас е друга. Кажи. Това се дължи на простия факт, че спадаш вече към класата на Борис Морев. Не съм уверена, че причината е това. Ще се увериш по-нататък. Мразиш ли, Милила? Ти си наш враг. Но обичам от тебе човешкото, което те накара да дойдеш тук. Как така? Ти или ме обичаш, или ме мразиш? Аз мога да те обичам и мразя едновременно. Стиха си приказва. Стой мирно сега. Какво? Накриво ли ще зарасне? Не. Ще оправим всичко. Трябва първо да наместим костите, после да изчакаме спадането на отука и най-сетне да сложим гипсовата превръзка. Но ти? Какво аз? Ще остана тук няколко дни, докато извърша всичко. Костов беше в фланелеви панталони с тютюнев цвят и сребристо-сив пуловер, който го предпазваше от вечерния хлад. Има телеграма. Каква? Много приятно. Утре пристигат немците с тях и Зара. Бихте ли се съгласили да се покажете с нея на дансинга? Аз нямам право да й се подигравам. Защо? Защото гражданското ни състояние е едно и също. Вие сте несравними величини. Борис е покадил и нея, за да тормози древните фирми. Имам забележителен шеф. Нетърпението, с което чака германците, ме кара да мисля, че се готви да използва и вашата помощ. Какво искате да кажете? Фон Гайер ви се нрави, Ирина. Възможно е. И после? В същото разположение изпитва и той към вас. Изглежда, че сте посветили доста време за наблюденията си. Аз наблюдавам главно работите в Никотиана. Положението престава да бъде вече розово. Лихтенфелд е изтървал пред Зара, че фон Гайер възнамерявал да намали контингента на Никотиана с една трета, за да могат да лапат и фирмите на дворцовите хора, които сега вършат отлична политическа работа. Но фон Гайер може да не направи това, ако вие, да кажем, го разобидите. Не ме ругайте, почакайте. Положението не е такова, каквото ви се струва на пръв поглед, Ирина. Всичко може да свърши с един обикновен разговор. Фон Гайер е доста своеобразен човек. Искам да кажа, няма вкус към груби приключения и ви уважава достатъчно. Да, свършихте ли? Не. Тихо, шефът иде. Пак ли флиртувате? Ма вече почваш да ставаш чувствителен към това. Той е опасен. В всеки случай, завиждам на косата ви, Костов. Това е перука. Искате да кажете красива като перука. Трябва да ми дадете някой от многобройните си течности. Нямате нужда.
Никотиана ви оставя твърде малко време да мислите за външността си и за жени. А какво ще стане с никотиана без мене? Каквото и с вас. Дребен филиал на немския папиросен концерн. Но ми се стараем да избегнем именно това. Старанието е едно, а успехът друго. Ще видим тази седмица. Утре пристига в Унгар. Аз заминавам. Какво значи това? Просто заминавам за София. Професорът ме вика в клиника. По дяволите твой професор. Никъде няма да заминеш. А защо? Защото ще бъде просташко. Хората знаят, че си тук. Фонгайер, искаш да кажеш. Именно той. Так му сега предстои да оговорим условията на новия контингент и няма нужда да му правиш демонстрации. Господин Костов, оставете ни за малко сами. Надявам се, че няма да се скарате. Каква е тази комедия? Обиждате присъствието на Зара, нали? Така. Зара ще забавлява Лихтенфелд, аз Фонгайер. Въпросът е да бъдат доволни германците. И какво неестествено намираш това? Нищо. Освен липса на достоинство в теб. Костов, ти е объркал ума. Това старо конте започва да те ревнува от всички. Какво си внушаваш, че искам да те използвам като Зара? А защо настояваш да остана тук? Защото имам нужда от тебе. Ти ще действаш с ума си. Както Зара с тялото си. Има огромна разлика между двата начина. Но целта е една и съща. Ако беше моя жена, нямаше да разсъждаваш така. Положението, в което се намираш, ще прави чувствителна и аз разбирам това. Но утре отношенията ми ще се оформят. Представи си, че фон Гайер дойде на вечеря у нас и сред доброто настроение случи хубава сделка. Има ми нарекла това преластяване. От тебе искам само една почтенна услуга, само проста любезност към фон Гайер, което ще го предразположи да водим разговорите по-лесно. Какво лошо има в това, ако той те харесва и намира удоволствие да разговаря с тебе? Допускаш ли, че мога да позволя нещо повече? Нас ни свързват много повече неща, отколкото мислиш. Всъщност, замени ли остани. Прави каквото искаш. Няма никакво значение дали немския папиросен концерн ще намали контингентите или не. Аз ще остана тук. Така. Разбра ме най-после, нали? Да. Напълно. И ще поискам от фон Гайер да не намалява контингентите на никотиана. Но начина, по който ще направя това, е лично моя работа. Ще действам така, както ми се харесва. И това важи за напред, за в бъдеще и за винаги. Ирина съзна отново, че бе сама в цялата вила. Умът ти направи бързи усилия да прецени положението и намери изход. На две крачки от нея се намираше телефон. С безшумно движение тя отиде при апарата и грабна слушалката, гледайки напрегнато в отворената врата на всекидневната. В слушалката прозвуча тънкия сигнал на централата. В черния правоъгълник на отворената врата внезапно изникна високата фигура на непознат мъж. Слушалката падна от ръката й. Ала на себе си. Кой сте вие? Много си любопитна. Какво искате от мене? Благоразумие. Можеш да бъдеш напълно спокойна за себе си. Но ако дойдат войници или полицай да те питат за мене, трябва да забравиш веднага, че си ме видяла и да се възмутиш като всяка прилична дама от нощна обиск. Ясно, нали? В противен случай ще бъда принуден да стрелям. И първият куршум ще отиде непременно в главата ти. Защо се смееш? Страха ти. Аз нямам намерение да те издам.
Изглеждаш от скъпите приятелки на брат ми. Да. От най-скъпите. Това дразни ли те? Не. А сега покажи ми легитимацията си. Ето я. Значи ти... Вие сте лекарка. Нима, вие почнахме на ти? Добре. Надявам се да ме простиш. За какво? За глупостите, които изрекох преди малко. Помислихте за вулгарна жена. Вечерял ли си? Да. Намерих в хладилника разни деликатеси, които липсват на пазара. Не е лошо да имаш брат милионер. Искаш ли нещо за пиене? Не. На мен ми се пие. Какво предпочиташ? Има гръцки коняк, мастика сливова. Сетих се. Ти си по испанските вина. Кой ти каза това? Борис. Ти знаеш за мен доста неща. Повече отколкото трябва. Да пием за запознаването. Не, няма да пия. Защо? Подушваш опасност? Може би да. Успокой се, пистолетът е в джоба ти. Видял ли си скоро Борис? Може би. Не трябва да имаш никакво доверие в него. Никакво криене тук или у дома в София. Сега той разчита на тебе в случай на революция. Но един малък обрат в събитията и той ще те предаде като Юда. Страшното у него е това, че изобщо не съзнава моралната стойност на постъпките си. Моите хора идват. Ще се върнеш ли? Не. Отивам с тях. Питам, ще се върнеш ли някога? Може би. Лила намери Павел пред пещерата едва на другия ден сутринта. Тя приличаше на планинско цвете, цъфнало сред дивите благоухания на чемерика и хвойна, на папарът и борова смола. Същия си, нищо не се е променило от тебе. Нито дори видът ти. Не получи ли писмото ми от Ленинград, с което те молих да вземем отпуските си едновременно и да ги прекараме заедно? Получи го, но не исках да се отделям през лятото от другарите си. Някой ми каза, че си научил добре монголски, верно ли? Да, верно е. Имам чин полковник в съветската армия и служих 3 години в Алма-Ата. Значи от петролните области на Аржентина в Испания, а от Испания в Алма-Ата. Скоро светът ще стане тесен за тебе. Аз придобих добра опитност в тези страни. И остави по едно разбито сърце във всяка от тях. Ти продължаваш да имаш отлично мнение за частния ми живот. Аз съм го отделяла винаги от заслугите ти на комунист. От кога познаваш Ирина? Отскоро. Дали няма да ми изведе на полицията? Едва ли. Поне за това, че си я забавлявал добре. Не говори глупости. В тая жена имаше нещо трагично. Може би това се дължеше на случайната среща, на горчивината на нейните отговори. И тъкмо тази горчивина те накара да трепнеш, нали? Лила! Цели 12 години те нося в сърцето си, без да помисля за друг. Имаше много мъже около мене, за които заслужаваше поне да помисля. Но не го направих. Разбрали? И не си въобразявай, че мразя Ирина. Тази жена ми спаси ръката.
Борис прекара следобеда особено зле в тишината на пустия изоставен гръцки хотел. Треската му не минаваше, а лицето му бе добило отново синкав глинист цвят. И тогава в горещината и задушната влага, която изпълваше стаята, Костов разбра, че шефът му щеше да умре. Той седна до него и почна да слага на челото му кърпи, намокрили с вода и оцет, които домакинът на хотела бе намерил от някъде. Костов, какво има? По-добре ли сте сега? Кондоянис дойде ли? Не, няма го още. Трябва да подпиша договора на всяка цена. Видяхте ли как принудих тази гръцка хиена да ми плати всичко във франкове? Ако съм зле, кажете на лекаря да ми направи инжекция. Къде е този тип? Отиди си. Повикайте го отново и му кажете да не мърда от тук. Аз не мога да му кажа това, той е военен. Що като е военен? Предупредете го, че се касае за директора на Никотиана. И внимавайте с чековете, Костов. Подписана Карстен, нали? Не се безпокойте. Студено ми е. Завийте ме. Какво казва он е мошенник? Кой е мошенник? Лекаря. Мисля, че имате тропична малария. Продължителното приятелство с алкохола също си казва думата. Всички военни са канали. Внушете му, че се касае за мене. Обещайте му богато възнаграждение, ако остане тук до идването на Кондоянис. Спомняте ли си? Татко Пиер се отплащаше на лекарите си както трябва. Така мисля да постъпя и аз. Завийте ме още. Партизанинът излезе от канавката и застана с автомат в ръка в средата на шосето. Колата спря. От канавката изскочиха и другарите му. Цивилни! Провери за оръжие и ги докарай тук. Карат мъртвец. Мъртвец ли? Вие какви сте? Чиновници от Титюнева фирма. А жената? Те е вдовица на Мартия. Лекарка. Командирък, хетечко ранен. Падна. Убиха го. Докторке, нашият командир е ранен. Иди да го видиш. Отведи докторката до превързочния пункт и се върни веднага. Минирай шосето и прикрий зарядите добре. Момчета, на немците е дошла помощ. Ние не трябва да мръднем от тук, докато нашите другари не се отеглят от моста и гарата. Ето ги пред вас. Ето ги. Динко. Динко, чуваш ли ме? Отвори си очите. Кое? Какво искате?
Никакво отстъпление без заповед на Шишко. Това е лекарка, другаря командир. Спряхме една кола на шосето. Наистина ли не ме познаваш? Подай ми санитарната чанта. Подай ми тази паница с реванола. Кое? Паницата с жълтия разтвор. Трябва да си сплакна първо ръцете. От Марли Ебинт няма следа. Това ли е вашето санитарно снабдяване? Това е. Така. Коремът ти е на дупчин като решето. Дори най-добрият хирург не може да те спаси. Твори си очите най-сетне. Така. Още ли не ме познаваш? Как попадна тук? Страшно е всичко, което стана тази нощ. Дай си ръката. Обръщай внимание на състоянието ми. Тази инжекция ще те подкрепи. Господи, какви мускули. Да, в гимназията на лоста и паралелката ти правиш чудеса. По математика и физика беше прав. Но латински не ти вървеше много. Спомнеш ли си? Как попадна? Мъжът ми се помина с Олом. Пренасяхме тялото му и твоите хора ни задържаха. От какво? Малария. Може би от пиенето. Водеше безсмислен живот. Безсмислен. Но ти трябва да продължиш. Белите андарти могат да ни нападнат в тях. Ти трябва да се измъкнеш от тук. Преди да е станало това. Не, аз няма да се отделя от тебе сега. Няма да оставя да помислиш, че аз съм надута глупачка, която се срамува от роднините си. Всичко тече. Хората загиват. А животът... Момчета, вашият командир умря. Познавахте ли го? Той ми беше братовчет. Чука на вратата. Павел отвори веднага. Той беше добре избръснат, с гладко вчесана назад коса, която разкриваше високото му чело. Носеше куртка с златни дъбови клончета на яката. Вие ли отворихте касата в моята спалня? Да. И с какво право? С правото, което ми даде народът. Изтъркано оправдание, което чувам навсякъде. А какво ви интересуваше? Миналото на брат ми. Там имаше договори и поверителна кореспонденция с немския папиросен концерн. Какво направихте с тях? Предадох ги там, където трябваше. Тогава добре стана, че вашия брат умря. Прочетохте ли другите книжа? Частните книжа на брат ми не ме интересуват. Тия книжа... засягат мене. Не ги прочетох. Това е невъзможно. Невъзможно, разбира се. Вие просто лъжите, за да спасите достоинството ми. Вие знаете, че аз съм развратница. Фон Гайер даваше големи контингенти на никотиана заради мене. Живеех и се прахосвах. Не знаех това. Сега го узнахте. Не виждам защо. Какво възнамерявате да правите? Не зная. Имате ли пари? Пари? Пари, естествено. На вас са ви нужни пари. Имам. Можете ли да ми издействате паспорт за чужбина?
Не може да става и дума за това. Аз мога да ви се отплатя. Вие не сте на себе си. Всичко в мен е вред. Говорите глупости. Не. Аз ви предлагам разумна сделка. Излезте веднага от стаята ми. Колата, в която бяха Павел и Лила, спря при Орловия мост. По булевард Евлоги Георгиев минаваше с трясък колона от съветски танкове. Паважът се люлееше. Руско момиче в бутушки, униформа и кепе направляваше движението при кръстопътя. Бронята на танковете бе покрита с тигрови петна, а от стоманените кули стърчаха цевите на оръдия и главите на мъже, чиите униформи бяха изцапани с кал и масло. През пролета на 1941 година от тук минаваха немски танкове. Сега бе есен, валеше дъжд, минаваха съветски танкове, а работниците ги поздравяваха с вдигнат юмрук. Колелото на историята се бе замъртяло неумолимо. Драги слушатели, чухте радиодраматизацията на Тютюн, поетноименния роман на Димитър Димов. В ролите участваха Кина Дашева, Ванча Дойчева, Янка Влахова, Кунка Баева, Невена Куманова, Сава Хашамов, Васил Стойчев, Асен Миланов, Андрей Чапразов, Харито Романов, Венелин Пехливанов, Емил Стефанов, Димитър Бочев, Георги Станойков. Драматизация и режисура Георги Аврамов. Музикално оформление Васил Маринов.